Здравейте! В това видео ще ви покажа как да създадете безплатна тениска в Roblox. Първо, отидете на сайта на Roblox, влезте и после кликнете върху Create. След това кликнете на Learn и после на Overview. Тук кликнете на Search Docs, напишете Roblox Shirt и изберете първия резултат. Превъртете надолу до шаблона и изберете дали искате тениска с ръкави или без. Аз ще избера лявата, после ще кликна с десен бутон и ще избера Запази изображението като. Изберете къде да запазите файла и кликнете на Запази. След това ни трябва програма за редактиране на този шаблон. Потърсете в Google Photopea, кликнете върху нея и после на Start Using Photopea. Тази програма е напълно безплатна. Тук кликваме на Отваряне от компютър и избираме файла, който сте запазили преди. Кликваме на Отвори. Ако имате блокер за реклами, първо трябва да го изключите. Кликваме на пъзела, после AdBlock, изключи за тази страница и обновяваме страницата. След това имате настройки за поверителност. Кликнете на Съгласен съм и продължи. И ето го нашия шаблон. Ето кратко обяснение. Можем да видим това ясно от изображенията. Това е подобно на скина в Minecraft. Това са отделните части, които се сгъват и образуват скина. Тук е показано какво се вижда отпред, отляво, отдясно, отгоре и така нататък. И тук същото за дясната ръка и за лявата ръка. Тези повърхности заменяме с вашия дизайн. Първо изрязваме всичко. За целта избери лупата тук и кликни веднъж, за да видиш всичко по-отблизо. Движи колелцето на мишката за нагоре-надолу, а с контрол наляво-надясно. После избери този инструмент и изрежи, като маркираш всичко тук. Постарай се да изглежда добре. След това избери фоновия слой и натисни Delete. По същия начин обработи всички останали области. По-добре малко по-голямо, отколкото твърде малко. За отдалечаване избери този инструмент, десен клик и отдалечаване. Сега избери дизайн от интернет или създай свой с наличните инструменти. Аз ще избера дизайн от интернет за фон. Търся в Google син фон с шарка и виждаме различни изображения. Избирам това изображение, кликвам с десен бутон и отваряне в нов раздел, после пак с десен бутон и запазване като. После го запазваш и проверяваш какъв тип файл си запазил. Най-добре е да бъде PNG файл. В моя случай не е, а е AVIF файл. За да го променя, търся AVIF to PNG, избирам файла и го конвертирам. След това изтеглям и вече имам PNG файл. По този начин можеш да работиш и с други типове файлове. После го вмъкваме тук, като отворим папката и добавим този файл. Важно е да дръпнем изображението надолу под фона и да го оголемим, за да пасне тук. За целта избираме изображението тук. Щракнете тук, после пак и можете да го преместите и оголемите. Направете го както ви е удобно. После щракнете отметката и ще се добави тук. По този начин можете да дизайнирате тениските си. Тук може да добавите и други изображения, лого отпред или нещо на ръкава. Мисля, че много ще се интересуват от шейдър за тениската. Потърсете Roblox Shader Shirt, отидете в изображения и вижте препоръчаното. Щръкнете с десен бутон, запази като и го запазете. После се върнете в програмата, отворете папката и го плъзнете тук. Поставете изображението между тях, мащабирайте го и щръкнете отметката. Избираме изображението и кликваме нормално. После наслагване. Виждаме по-малко разпознаване. Променете плътността с мишката наляво-надясно според желанието. Ето така, например. Запазваме файла. Файл, експортиране като PNG, после запазване. Връщаме се в Roblox, създаване, творения, елементи на аватара, класика, качване на актив. Тук отново кликваме качване. Изберете запазения файл и кликнете Отвори. Променяме тениска на риза, даваме име и описание, после качване. Нужни са ви 10 Robux за това. Кликваме отново качване, в инвентара, класическо облекло, класически ризи, изберете синята риза. Избираме 2D и пробвай и виждаме резултата. Толкова лесно създавате безплатна тениска в Roblox. Ако видеото помогна, моля харесайте го. Чао!